Здравейте, хора! Аз съм Фляпабум и днес играем с Хайден. Имахме лек проблем, за това не можехме да включим. Имаше някакъв проблем с приложението, което ползваме за да снимаме. И направихме това. Колко е уютно. Така. Гледате. И мислим вече да почнем да играме. Имахме проблем и затова не можехте да видите как сме го построили. И ето, че сме готови. Изхвърлихме малко от честа и тук ще събираме само саплингите. Към удари. И това е нашия скайден, не забравя така, колко е юдно. И така. Дървото без да искахме го изхвърлихме. Той се да ми го подаде и то падна. И решихме да не читваме да го вземем. Добре, за малко ще сложим на пауза, защото имаме и малко технически проблем с покрива. Здравейте, хора, върнахме се с това е тук. Значи, върнахме се, като виждам с покрива и Скайден ни е супер. Мисля днес в този епизод да замотиваме това черното. Това е супер, зато е читер. Добре, майско. Не знам. Мисля, че ми трябва малко повече такова. Камък. Ела да го крадеш, де. Айде и така. Взели го. Чакай, ти скопа книжните. 4, 5, 6. Трябва да игра малко митирка. Да играем на други игри. Не, че играем само Майнкрафт. Ако искате, може да играем в FIFA 15, да ще направим много добър отбор. Ще направим поредица от FIFA 15 и ще играем мачове. Аз съм поймал Торе. Аз съм имал и един път ми се падна и Агуиро. Дай господа, той е както. Как да му се е паднал Агуиро? На телефона ли? Не, когато имах таблет. Ма той Аз съм имал Тиаго. Кой? Тиаго в Баймюхен. Хакер. Чуй се. 20 камък. Ето къде сте, да искате да кажете ако сте от разлог или пък от Банско. Деджи! Фърля майта! Аз нямам парите каменьоци. Фак! Човек, аз като изкопая камъкът, искам да сложиш там долу. Чакай да го изкопая. Ето аз го свърших.
sad. Стек се изпопала. Аз как е... Денджи! Денджи! Умирам! Мета майта ми се! Денджи си, Денджи! Денджи! Кирката ми изгоре! Денджи! Жив още жив си! Губените дариха за живот. Диле, майко, метнах си кирката! Майка ти. Аз си метнах кирката, ако умра. Аз не знаех, че ще оживея. Пак така! Влюби го, мой моно! Мамка ми. Цуйте. Аллах акбар. Аз съм готов. Чакай, какво правиш? Сайран краска ли си или така ми се стори? Той са... Не съм се ръкаска, бе. Как ти го читна? Защо го Аз читна? също съм с кията в главата. Сори. Вижте, бутна, можеш да... Чао. Беги бе, човек! Дядо. Добре, малко ще спрем клипа, защото стана на 6 минути и ще направим моста. Чао! Здравейте, хора! Ние сме правил бумите и вижте какъв хубав мост. Ето бе, готови сме. Гледай колко яко. За мене. Почини, капеле! Къде? Ето какво издих самия. Какво? Да те заград, да те, да те баск. Мушка е се да те гадината. Еди за черкирката, ей. Але бе! Защо го направи това? Нека да те заград. Да мързи на камъните. Аз тук половин час копам един камък. Я го взех. Така хора, мисля това да е последния епизод на Skyden. Само... Ние ще сме отишли до там, бе. Докъде? До другото, до големото е. До кое бе? До големото е, това там другото. Ма това е магазина. Айди. Това е читърския магазин. Али, Лиза, никъде съм, умира ми се, хабиби, спиш ми добре. Добре хора, благодаря, че гледахте този клип. Защото аз... Ела да си завършим епизода. Чакай малко. Тоест, това е последния епизод, защото вече няма. Оставиш нещата, защото ще направим нещо за финал. Така хора, благодаря, че гледахте, защото тук имам чак